Добре дошли в семейството на Джофемър. Бих искал да се представя като вашия личен сътрудник за обслужване на клиенти. Днес ще ви покажем няколко лесни стъпки за настройка на новия ви вендинг автомат. В следния ред: поставяне на щипки на EasyFlex моторите, зареждане на напитки и зареждане на монети. Преди да започнем, трябва да знаете, че номерата за избор са предварително програмирани, което улеснява нещата, ако не се налага преконфигуриране на тавите от ваша страна. Първото нещо, което трябва да направим, е да поставим щипките на моторите за всички закуски, което изисква да издърпате EasyFlex моторите навън. Издърпайте белите ключалки надолу и навън, за да отворите тавата. Внимателно изключете конектора в задната част на мотора. Като повдигнете първо от задната страна, издърпайте мотора от тавата. Поставете мотора на маса и премерете закуската, която искате да поставите на този конкретен мотор. Поставете една щипка отпред, след това премерете дебелината на закуската и поставете друга щипка отзад. Поставете щипката така, че да не е твърде хлабава или твърде стегната. Важно! Поставете всички щипки вътре в отворите. В този случай имаме разстояние от 3 отвора между всяка щипка. Просто продължете да поставяте щипки по ремъка на същото разстояние. След като поставите щипките на горната секция, обърнете мотора обратно и започнете да ги поставяте на долната част на ремъка. Имайте предвид, че ремъкът се върти само напред. Щипките в долната част ще се въртят в различна посока, така че се уверете, че ги поставяте правилно, както е показано във видеото. Проверете работата си, когато приключите. Проверете отново дали щипките не са поставени между отворите на ремъка. След като сте поставили щипките на всички EasyFlex мотори, е време да ги плъзнете обратно на мястото им. Важно, включете същия конектор, от който е бил изваден моторът. Това ще предотврати необходимостта от препрограмиране. Внимателно плъзнете мотора обратно, закачете предната, а след това и задната част и включете мотора. В левия и десния ъгъл на всяка тава ще видите две бели ключалки. Издърпайте надолу и навън, за да отворите тавата. Хванете избутвача и го наклонете напред, за да го избутате назад. Пребройте колко места ще запълните с продукт. Ако зареждате до максималния капацитет, избутайте избутвача до край назад. Направете същото и с всички големи и средни закуски. Когато зареждате големи или средни закуски, уверете се, че продуктът има достатъчно място отстрани. Това ще предотврати грешки при пускане или засядане на продуктите на излизане. Бутнете тавата до край назад и се уверете, че е заключена, за да може асансьорът да се движи свободно. Време е да заредим напитките. Зареждането на напитки е лесно, просто наклонете буталото напред и назад, за да заредите колкото е необходимо. Когато приключите, приближете буталото към последната напитка. След като напълните цялата машина с продукти, е време за малко програмиране. За плавно доставяне на високи бутилки трябва да програмираме опция, наречена продукти за пребутване. Както е показано във видеото, тази опция задвижва лентата веднъж. За да се наместят бутилките правилно в коша, преди асансьорът да се вдигне нагоре, първо натиснете превключвателя за програмиране, разположен на гърба на вратата. Клавишът звезда е за придвижване напред. Клавишът DS е за връщане назад. А за влизане
С за излизане назад. Номер 1 отива нагоре в подменюто. Номер 2 отива надолу в подменюто. Номер 3 и номер 4 ви превъртат към следващата цифра, когато вече сте в подменю. Натиснете Б за изход от програмирането. Натиснете превключвателя за програмиране и превъртете напред с клавиша звезда. Докато стигнете до опцията Продукти за пребутване, след което натиснете А за влизане. Натиснете А отново за влизане, след което въведете номерата на селекциите, които искате да програмирате. Ще ви бъдат предложени две опции, едно за запазване и номер 2 за изтриване. След това натиснете Б за изход от програмирането. Сега е време да заредите монети. Натиснете едно на клавиатурата на монетния механизъм, за да влезете в режим на подготовка. Съберете по 3 монети от всеки вид, за да подготвите монетния механизъм за първи път. 3 никела, 3 дайма, 6 квартера и 3 монети от по $1. Започнете, като пуснете 3 никела, после 3 дайма, после 3 квартера, после пак 3 квартера и накрая 3 монети от по $1. Тирето ще изчезне от екрана след пускането на всеки 3 монети. След като заредите последната монета от $1, можете да продължите в произволен ред и когато тръбите се напълнят, машината ще спре да приема монети. След като заредите монетите, вашият валидатор за банкноти ще бъде готов да ги приема. Сега е време да програмирате цените за избор. Първо натиснете превключвателя за програмиране на гърба на вратата. Клавишът звезда е за придвижване напред. Клавишът DS е за връщане назад. А е за потвърждение. Z е за излизане. Номер 1 отива нагоре в подменюто. Номер 2 отива надолу в подменюто. Номер 3 и номер 4 ви прехвърлят към следващата цифра, когато сте в подменю. Натиснете Б, за да излезете от програмирането. Превъртете напред с звезда, докато видите опцията за програмиране на цени. След това натиснете А, за да влезете. Въведете желаната цена и натиснете чик А. Сега въведете номерата на селекциите за цената, която сте задали. Натиснете Оцетвам веднъж, за да се върнете и да зададете друга цена. След това изберете селекциите, за които искате новата цена. Повторете процеса толкова пъти, колкото желаете. Когато приключите, натиснете Б за изход. Сега е време да започнете тестови продажби. Препоръчваме ви да направите реален тест, като извършите няколко покупки от машината с монети и банкноти. Вече сте експерт по JOFEMAR. За повече информация, моля, посетете www.jofemarusa.com или се свържете с нас на 305 468 0302. Очакваме вашето обаждане.